Какво можете и какво не можете да уредите с брачния договор? Знаете ли, че с брачния договор може да си спестите много главоболие при развод или при конфликт? Брачният договор урежда само имуществени отношения между съпрузите. Той може да съдържа как ще се разпределя имуществото, придобито по време на брака, кой ще управлява и как ще се разпореждат със семейното жилище, как се поемат разходите и задълженията по време на брака, издръжка между съпрузите, както по време на брак, така и при развод, издръжка за децата, какво ще се случи с имуществото при развод. В брачния договор не могат да се съдържат уговорки за имуществото, придобито преди брака, отлично да стане общо, както и не може да се съдържат уговорки за разпореждане след смъртта. За всички неуредени в брачния договор въпроси се прилага законовия режим на общност. Брачният договор не е декларация за чувства. Брачният договор е инструмент за яснота и защита. Ако обмисляш подписването на брачен договор, не го прави прибързано и без правна консултация. За повече информация последвайте ни в нашите социални канали или запазете своя час за консултация през нашия уебсайт.